Оле, оле! Здравейте, хора! И само излено хаштаг Коста! В това видео ще ви покажем нашите несполучливи опити до сега да направим някое друго видео за YouTube, някое... Всъщност малка част, защото те са изрязани, защото ако гледат всичко може да са... Не знам. Ще стана. Стана. Не, ще скоча от това. Второто мисля, че беше лятото, когато снимахме. Не, значи, там може. По едно време решихме, че трябва да танцуваме на видеята. Едно от най-сполучливите ни видеа е как танцуваме на Thrift Shop. Can we go thrift shopping? What? То не беше сполучливо. Ами, да. Ще ви покажем също някои от най-забавните моменти. Има едно видео, бонус видео, в което... Всъщност не знаехме, че е видео. Да, мислихме, че ни правят снимки. Не, ще го върнем двойно. Аз пък петорно. Да фуя! Защо не имаш втори чевчегле? Вдигнат крак! Така съм начехла. Yes, baby! Падам, темето ми. Надуй! Двойно! Джакузито съм ми виждаше. Джакузито! Запуши ми гащите! Сурва година! Сурва година! Ожени се за мен, любов моя! Ма бе, то е клип ли бе? Защо? О, Боже. Айде до хайвики. Чакай. Като е било клип, аз се мъча да снимам. Happy birthday Day to you, happy birthday to you, happy birthday dear Vicky.
Happy birthday to you. Слава си! Пак! Нище! Вики, какво става? Ти нямаш сила. Да толкова ще гледа какво става. Ренка, Изтуках ми тортата. Вижте, наистина пак тръгва. I'm going to kill myself. Добре, че момента да изрязва.